Добре дошли в новия фреймворк, който, както виждате, ще бъде моето дипломиране. Дойде време да украсим елхата и тази година, затова съм се пременила с коледен пуловър рокля. Решихме всичко да е ново, нова елха, нови играчки, затова сега ще ви ги покажа. Започвам с тези много красиви цветя, които мислим да ги сложим между клоните. Купили сме 5 броя. Те са от Метро, откъдето всъщност е и елхата ни. Огромни топки в розово-червено, тези също и върхът, който е отново в тези нюанси. Тези украси ги взехме от Практикер и от Пепко по мое настояване, защото изключително много ги харесах. Тези на Мики Маус, които силно се надявам да се вържат, защото много си ги харесах. Тези от Пепко струват 6 лева, т.е. по 1 левче броя. Почваме украсяването. Понеделнишки имах работа по центъра, да ходя до разни институции, затова се разходих покрай НДК и много ми хареса Коледния базар. Посетихме го и вечерта, но през деня беше страхотно, защото можех да разгледам на спокойствие какво има. Има хот-дог, кюфтета, вурстове, палачинки, пълнички и така нататък. Общо взето за всеки вкус по нещо. Много ми хареса и виенското колело, което вечер е осветено страхотно. И не на последно място, много ви благодаря, че гледахте и този влог асорти от моменти. Надявам се да ви е бил интересен и ще се радвам да се видим отново и в следващото ми видео, като за целта ще ви приканвам да се абонирате за моят YouTube канал, да харесате това видео и ако желаете напишете коментар. Благодаря ви за гледането и до скоро!